Събуди се продължава с един световно признат талант. Чупи рекорда на Гинес и става най-бързият цигуар в света, след като през 2008 година свири полетът на бръмбара за 66 секунди. Той е рок-звезда с цигулка в ръка, магически смесва мелодиите на Металика и Моцарт, свири дори Еминем със своя Страдивариус. След седмица, точно на 29 септември, той ще зарадва всички свои почитатели от България със спектакъл в зала Арена Армеец. Преди обратното броене до концерта в София, екипът на Събуди се срещна с Дейвид Гарет в Букурещ. Наричат го Джими Хендрикс на струните, Дейвид Бекъм на класическата музика, но той е много повече. За най-верните си почитатели той е магиосник. Той е експлозия. Експлозия от чувства. За нас той е цигуларият рок-звезда. Кой е истинският Дейвид Гарет? Точно този, който седи срещу теб. Как би описал себе си? Трудно ми е. Иска ми се и мисля, че съм много спокоен, добър. Понякога дори съм твърде добър. Защо прекалено добър? Вярвам на всичко, което чуя. Има ли нещо, за което съжаляваш? Не, не бих казал. Не е погрешно да вярваш и да се доверяваш на хората. Така деликатно не повдига завесата около личния си живот. Един от штрихите в интимния свят на Дейвид е като филмов сюжет. За невъзможната любов между гениален цигуар и порнозвезда. Романс завършил в съда и спомен, който музикантът е оставил зад гърба си. И се отдал на музиката. Определено съм работохолик. За мен резултатът от добре свършената работа е всичко, което има значение. А за да постигнеш добри резултати, първо трябва да си напишеш домашното. И да бъдеш дисциплиниран. Бих казал, че съм балансиран и щастлив. Естествено продължение на ръката му е цигулката, която докосва за първи път на 4 години. От тогава до сега си пише домашното, свирики всеки ден, часове наред. На 10 дебютира на сцената. Днес твори музикални шедьоври по струните на цигулка Страдивари, направена преди 300 години, която е оценена на над 5 милиона долара. На сцената с истински звяр, разярен, див, експлозивен, точно като авторската ти музика. Както живота, така и музиката ми е динамична, интензивна. В противен случай всичко ще е равно и плавно. Това е моят емоционален дворец. Моето музикално пътешествие, когато творя музика или имам концерт. В него има и мекота, и нежност, и взривяващи моменти от виртуозни класически произведения. Иначе ще бъде скучно. Наричат Дейвид цигуарят на дявола. Може би заради безкомпромисната роля в киното, когато изиграва ненадминатия виртуоз, гений с цигулка в ръка, но и женкар Николо Паганини. Гледах филма Тойфелскайга. Казах ли го правилно на немски? Да, имаш 10 точки от мен. Какво е общото между теб и Паганини? Очевидната прилика е любовта ни към цигулката и невероятната страст да се развиваме в изкуството. Раждаме нови звуци, нови техники, обичаме експериментите. На майсторлъка по струните, докоснати от Дейвид Гарет, би завидял и самият Паганини. А най-съществената разлика между вас? Надявам се да не умра толкова млад, но няма как да знаем това. От малкия екран музикантът не просто вълнува, а гали ухото, сетивата и пленява сърцата на публиката. Просто ми влезе в душата. Това е също като влюбването. Влюбва се в един човек и просто нищо друго не виждаш. За мен той е човекът слънце. За най-верните си фенове той е цигуарят на Ангела. Между Паганини и Гарет, кой ще изберете? Гарет 100%. 110%. Във филма Паганини казва: славата е страст, любовта е проклятие. Но това ли е цената, която самият Дейвид плаща, когато от 365 дни в годината повече от 200 е на път, обикаля света и свири? Такава ли е цената на славата, на успеха? Няма такова нещо като цена. Нямаше да правя всичко това, ако имаше цена, трудна за преглъщане. За мен цената е нещо негативно. Не се налага да го правя, аз искам да го правя.
пътя към музикалния връх, Дейвид е срещал и доста препъни камъни. Но желанието му да учи в едно от най-престижните музикални училища – Джулиард в Нью-Йорк, е в пъти по-голямо от липсата на пари. Без помощта на родителите си успява сам, работи и като фотомодел, и като чистач на училищни туалетни. Какво ти струваше да учиш музика? Повече от $28,700 на семестър. Това беше цената. Беше в пъти повече, отколкото това, което можех да си позволя. Не си се отказал от мечтата си да бъдеш музикант? Защото мислех, че съм добър и мислех, че мога да покажа нещо различно. Ако имаше възможност да бъдеш някой друг, ако не беше станал музикант, какъв щеше да бъдеш? Обичам да гледам документални филми за животни. Може би щях да работя в някоя зоологическа градина и да се грижа за пингвини. Това е приятна и не толкова стресова работа. Щеше много да ми харесва. За него граници в музиката не съществуват. Губи и намира себе си в парче на Eminem. На неговата цигулка Моцарт, Чайковски и Майкъл Джексън сякаш оживяват. Имам усещането, че си цигуларят с душа на рокаджия. Татуировките, дрехите... За мен рок-н-рол означава независимост. Имаш собствено мнение, цениш свободата, музикалната си свобода, експериментираш много. Креативните хора притежават душа на рок-н-джи, независимо дали свирят джаз, класика или хип-хоп. А дали световно известният цигуар би експериментирал с българска народна музика? Звучи ми като шотландски гайди. Български са. Тази песен лети в космоса. За мен това е музикално бягство. Може да импровизирам в своя композиция. Не бих променил хармонията. Няма смисъл да повтарям самоцелно чужда музика. Аз се променям. В противен случай съм копие. А аз искам да съм оригинал. Хилядите километри разстояние от Бразилия до Румъния не спират зорница да зърне дори за секунди маестрото. Маестрото, чиято цигулка гали душата й. Понякога я усмихва, а понякога я разплаква. Той докосва толкова дълбоки точки във вашата собствена душа, че в един момент вие вече не мислите къде сте или какво слушате, а какво само това, което той ви кара да чувствате. Обещах на Зорница, че ще ти задам въпрос, написан лично от нея, защото е дошла чак от Бразилия, тук в Букурещ, за да те види. Добре. Ако можеш само с една музикална творба да опишеш периода, в който не свиреше и беше извън сцената, коя щеше да бъде тя? Знаеш ли, спомням си един цитат, който казва: музиката е тишината между две ноти. Да речем, че през последните 6-7 месеца за мен тези две ноти бяха доста далеч една от друга. Наслаждавах се на тишината. В тишината има много красота. Всичко започва с тишина и идва от сърцето. За миг среща с нейния човек Слънце, Йорданка тегли дори кредит. И се срещат на круиз под звездите. Ако трябваше да си продам къщата, но так ще отида. Където и да е по света, когато Дейвид свири, Дорот България е там, защото го обожава. Може би аз наистина съм единствен човек от България, който е ходил на най-много негови концерти в чужбина. Тук в Румъния вече може би е 14 или 15. Първо съм в Париж, в Милано, когато той свири по 40 000 души публика. Като го погледнете в очите и вие потъвате. То не може да се опише, то трябва да се преживее. Емоцията остава да те крепи до следващия концерт.